Автомагистрала Тракия беше блокирана от стотици протестиращи за повече от час в двете посоки. Блокиран за часове беше и входът за Стара Загора, в резултат на което се образуваха километрични колони от автомобили. Хората, блокирани в тях, търпеливо чакаха. Ще изчакаме и сме съгласни с протеста. Няма проблем изобщо, защото той нас засяга и ние сме на пътя и с кола сме. Тъй, че и също харчим гориво и виждаме, че тези цени са непосилни направо. Да си подадат оставката в най-скоро време. Защо ли? Ниски заплати, високи данъци, високи горива. Или високи заплати, така че народа да успява да оцелява, защото той наистина вече едва оцелява, или сваляне на цени. На абсолютно всичко. Дори след официалния край на протеста, над 1000 души продължиха с гражданско неподчинение. Те тръгнаха пеш по пътя за Казанлък и го затвориха за 20 минути. Блокирани бяха и изходите за София и Хасково. Организаторите заявиха, че ако е необходимо, протестите ще продължат.